Не, не ми рука гледам. Мира ми как никъде, гледа тебе, гледа ми не вижда. Айде, сега съм почвам. Тя съм малко ще оправя тапата. Моето е спира. Миро, той ли ти пречи, Миро? Да си му кръщата на него, бе. Чукур, Джоро, къде е, бе? Моята. А? Моята. Върти, бе. Още малко и камъка ще замине. Камъка е почти. Ама десна на тига. Зими го, хвали го, върти го, бе. Хвали го зад за тебе. Ой, пак хвали го. Ей. Другия. Няма, няма, добре, гей. Хиле, какво да правиш, какво пуши, бе? Махай се, че правиш тапа. Оле, какво ще правиш, студента, какво ще го правиш? Той ще си отива да прави. Где се надига? Той така да си е. Где ти му дава кълна? Премина, сега го дай на са. Да. Аз и там не знам. Тапа. Четири такта е по-пук. Майко то пак пада. А, на долу гела. Що гела, бе? А, студент по-леко, бе. Лугънда. Юрой, там може да излезеш. Кирев, гаси, бе. Виктор, излезе. Мога да тигна, ще му удара кал. Виктор, излезе. Не. Там никога не е. Как имаш стартер? Какво е друго даре? Дякай, Миро! Попърка трака. Насам! Насам! Той не е видял дървето. Ай, ми свърши лента, ако чеш. Докторе! Топът тече. Топът на грешната страна. Ей, студента! Насам, бе! Другарио! Бафулия, карай ти, бе! Бафулия! На един метър само тебе. Няма другарио, обърнеш го ти. Е, те по дървото заобикаляш, но и това. А, ходи. Я оттам, а. Скром, иди. Айди, Мечо! Ям, бе, ям. Чай, че ще се опасен, да се махам оттам. Как това преди? Се заминава? Той леко, леко е бутъл. Аз трябва да се заминава. Зимно ли ги не на ангар? Как имаш? Чеш има 40 или са 30 такива. Ама той има, бе. Да знам францата. Помощ скача ли, господине? Не. Не благодаря. Добре. Мъчай се. Не там, ме! Пък е тук, бе! Абе, не ги слушай, че е изрит!
Майко. Айде пак на кирефа! Това за камъни, ако не се върши. Дай първа, бе! Изруб! Кучи на две, на две! Дай няма да рема! Е! Айде, Митко! Дай две, бе! Много газ му даваш, бе. А? Колко ще е? Копчето на две дай горе. На две съм. И по-малко газ, къде да ежиш? Той кучеше, излизи с тъпълиш така.